празник! Честит празник на всички! Добре дошли! Много сте красиви, наистина! Благодаря ви за този поздрав за всички наши зрители за днешния празник. Това са децата от Национално училище по танцово изкуство София. Момчета, елате и вие, група Тъпани и Гайди. Много ми харесвате. И много ви благодаря наистина зад това чудно хоро. Елате всички малко напред. Зад това чудно хоро стои всъщност една още по-чудна инициатива за още по-голямо хоро. Хора на Сдружение Збукари. Цвета, ела при мен, мио мое. Честит Привет, празник. Честит празник, Гала. Честит празник на всички българи. Да сте живи и здрави. Много ти благодаря. Дай Боже всички ни. Много хубаво нещо. Колегите ми казват, май, че още напред не се чуваме. Добре ли, колеги? Дайте елата още малко напред и да се виждате и да се чувате. Много хубава инициатива. Тива отново на Азбукари, да, да. За големи хора, за много хора. Да. Призива е да съберем духа на всички българи, събуден днес, да покажем, че България може да бъде единна, да накараме всички българи в страната и по света да запишат своите клипове, докато играят народни хора, и тези клипове да обиколят цялата страна и целия свят, разбира се, като изпращат техните най-красиви изживявания от днешния ден, за да покажем, че България се намира навсякъде. Тя може да бъде и в контурите на България, и извън България, така че тези красиви деца от Националното училище по танцови изкуства, заедно с великолепната група Тъпани и Гайди, днес се обединяваме заедно, за да изиграем едно много дълго хоро. Чакай, ще си играли и на друго място сега? Точно накъде? Така, точно така. Днес отиваме в парка Заимов. Там в централната част на парка, на фонтана, ще призовем всички българи да се хванем за ръце и всички заедно с тези красиви български деца ще покажем, че България може, защото днес е изключителен ден за нас. Показали сме, че сме издържали стоически на едно петвековно робство, изтърпели сме немалко унижения, загубили сме много българи, бил е изтребен цветът на нашата нация. Ето защо ние днес трябва да вдигнем гордо глави и да покажем, че България заслужава да бъде достойна наред с всички останали европейски държави и, разбира се, да отстояваме нашата национална гордост и сигурност най-вече. Макар, погледни какви млади деца съхраняват българското, българщината, и докато има такива деца, ще ни има и ще е жив духа ни, каквото и който да се опитва да ни причини. Хубаво го каза, точно така. Децата са нашето наследство и ние трябва да им завещаем всичко това, което ние сме наследили от предците ни. Надявам се България да не е изправена пред тези апокалиптични картини, които се очертават пред нас. Ето защо смятам, че България ще живее дълго, както е живяла хилядолетия. Призовавам всички българи, елате при нас в 11 часа в парка Заимов, за да покажем, че можем да бъдем заедно, можем да бъдем смели и имаме право да се чувстваме истински национални. Всички, които не са на Шипка или в историческия музей, българи. Парка Заимов. Да, приготвила съм един скромен подарък. Той е вид в традиционна покривка. Разбира се, тук е една българска пита. Еха. За вас, за целия екип, пише Сдружение Збукари. Тук отдолу е знака на българите. Този знак е много важен и има голяма символ. Болика за нас. Ти си прекрасно облечена като мартеничка. Вършвам тя за теб, за всички децата твои колеги. Децата са по-прекрасно облечени. Благодаря ви. Благодаря за поканата. Благодаря за това, че бяхме тук. И аз благодаря, Цвета. Прекрасни сте още веднъж. Честит празник на вас, на всички наши зрители. Специалната ни среща днес на кафе с едни истински българи, които пък семейство, които са ни карали неведнъж да се гордеем с техните постижения. Вижте кои са. Здравей, Гала, на 3 март се дължим цялото семейство да се забавляваме, да пием кафе и да играем игри. Ох, чакайте сега, докато дойда. Страхотни са. Тервеополев и цялото му семейство днес ще бъдат при нас. Диана, малкия Калоян. Всъщност, няма да казвам, няма да дойдат само трима, защо ще разберете малко по-късно. Сега обаче продължаваме с нещо друго много хубаво, много българско, много истинско. Една възстановка в град Велики Преслав. Там сме изпратили репортера ми Рени, видяхте и в сутрешния блок. Всъщност от няколко години там се правят възстановки на батални събития, случили се около днешната дата, около освобождението ни. Тази година обаче Велики Преслав обещава да надмине себе си с възстановката, която ще направи. Сега ще видим какво ще ни каже Рени. Рени, здравей, честит празник! Здравей, Гала, честит празник! Както можеш да видиш, около мен вече подготовката за възстановката кипи с пълна сила. Атмосферата тук наистина е много наелектризираща.
А тук до мен е и Мирослав Сланев, който е председател на регионален клуб Традиция в град Велики Преслав, от който ще разберем подробности за всичко това, което ни очаква. Миро, здравей, честит празник! Само преди да продължим към възстановката, да напомним на нашите зрители, че всъщност и вече веднъж и се появява в нашето предаване в едно много специално видео изненада, което ние заснехме и пуснахме на твоя брат, музикантът Стенли, когато той беше наш специален гост. Да. Сега обаче поводът тук е съвсем друг. Точно така, поводът е друг. Миро, честит празник и от мен. Ренка, много си хубава в тази носия. Предполагам, днес в Велики Преслав ще видим и много носии. Истинска възстановка ще бъде. Ще ни разкажете за оръжията, оръдията, които ще видим. Ще ми разкажете за униформите, автентични ли са. Всичко, всичко. Но, Миро, първо искам да те попитам, как дойде идеята за тези възстановки? Знам, че вече няколко години ги правите. Ние се правим възстановки от много години, на много исторически места, събития в България, в чужбина. Когато основахме клуба в Преслав, трябваше нещо да направим, което се случило в нашия град. И понеже в края на януари влиза за първи път руска войска в Преслав, а след това вече след освобождението за втори път, трябваше нещо да се направи и заедно с кмета господин Горчев избрахме датата 3 март, която е между двете влизания на руски войски в Преслав. По този начин да почетем националния празник и да може да съберем и родолюбивите българи, да запалиме огънчето в сърцата и на малките деца и така. Много. Миро, разкажи ни как точно се е случило освобождаването на Преслав и на региона? Ами освобождаването на Преслав е една поредица от събития. Всъщност нещата започват още от действията на източния отряд, на източния руски отряд на Осман Пазарския фронт от юли 1877 година. Продължение на 6 месеца русите удържат фронта и не само го удържат, а дори правят и доста сериозно настъпление срещу 4 до 5 пъти превишаващи ги войска. Стига се до освобождаването на Преслав и след това е изключено премирието. Точно в този момент е обкръжен и Шуменския гарнизон, който е трябвало да бъде, така да се каже, трябвало да бъде отцепен от, и да не бъде допуснат да може да се съедини с армиите на Сулейман Паша при Шипка и на Осман Паша при Плевен. Ако е било това нещо да се случи, наистина войната ще има съвсем друг изход. Можеш ли да съпоставиш боевете тук с тези при Шипка? Значи да ги съпоставим е много трудно. Всяка битка си е сама за себе си, но има доста общи неща. В смисъл, че общото е, че съотношението между руски и турски войски и при Осман Пазарския фронт и на Шипка е около 1:4, 1:5. Полза на османските войски. Боевете са много трагични. Тук това, което се случва, е, че цялата фронтова линия на едни голи участъци, където руснаците губят не само, че имат числено, че османците ги превъзхождат числено и технически, защото знае се, русите влизат с бронзови оръдия от Кримската война, с по-стари пушки, с по-малка далекобойност. За сметка на това пък турците са с съвсем модерни оръдия, американски, английски пушки, далекобойни. Защото не им е било лесно и дори на момент са чули как са успели да удържат този фронт и не само да го удържат, а и да настъпят и да завършите успешно тая война. Миро, нямам търпение да видя малко по-късно това, което ще се случи, защото камерата, това, което ни показва, изглежда впечатляващо. Много хора като че ли са ангажирани в тази възстановка, но искам да те попитам, историята е нещо субективно, да не говорим, че много лесно се преиначава и изчезват факти от историята, вписват се нови. Как следите вие за автентичността на сюжета, който днес ще разиграете в тази възстановка? Ами основно търсиме стари източници, защото всичко ново е вече, така да кажа, опорочено. Литература в стари библиотеки, обмениме информация с колеги в чужбина, където, примерно както в случая докладни на руски генерали,
военна кореспонденция. Издирват се стари спомени на граждани, преживяли събитията, които са се запазили в поколенията. Дори в нашия град има един кръст, който все още стои в едно семейство, оставен от руски войски. От руски войник, който е, да, го е подарил на едно малко детенце тук. Нямам търпение да видя. Гала, ние ще се включим още веднъж в предаването, когато ще видим същинската част от възстановката. Преди това обаче искам, Исмиро, виждам, че нямаш търпение да се включиш вече в това, което предстои, но ми се иска да те задържа още малко, за да можеш да ни покажеш и оръдията, пушките, униформите, изобщо целият реквизит, който ще бъде използван. Така че ти предлагам да започнем да ги разглеждаме. Добре. На къде ще ни водиш сега? Да тръгнем към така импровизираните бойни позиции. Намарени камерата наистина показва. Колко оръдия се използват? Ами, този път ще използваме само 4 оръдия. Планирани бяха повече, но имаше затруднения и така. Това в момента е бронзово оръдие, за което споменах. Планинско оръдие. Руските части са били с, не само с такива, и с по-големо калибрени и като габарити. Това специално е планинско оръдие, лесно преносимо. Както споменах, доста по-устаряло технологически и морално по време на тая война, но братята руси са дошли с това, което се разполага. А тези оръдия автентични ли са или са специално направени за възстановките? Едно от оръдия е само автентично, то е горе на първия редукт до църквата. Останалите са реплики, направени по-оригинали. А знаеш ли каква е историята на това автентично оръдие? Не, трябва колегата от Шумен, Юрий, тази тяхно. Гала, сега при нас ще дойде и Юрий Йоргов, който е председател на регионален кръг по традиция за град Шумен. Юрий, здравей, честит празник! Честито на вас, благодаря! Знам, че ти си специалист по всички тези оръдия, пушки, знаеш всякакви детайли за тях, защото си и музеен работник. Точно. Разкажи ни, разбрахме, че горе при църквата има едно автентично оръдие. Каква е неговата история? Историята е доста интересна. Около, може би, 30 години е било фонтан. В двора на военното училище в Шумен дълги години от него пръскаше една водичка такава в фонтанчето. Докато станаха промените след 90-та година, наши членове след създаването на клуба фактически след 2000-та година видяха това оръдие, направихме постъпки да бъде свалено от фонтана фактически, реставрира се напълно, както се полага. И се оказа, че едно доста рядко оръдие, планинско, от времето на руско-турската война. Така че в момента това оръдие вече се е влязло в ролята и, както го виждате, действа на възстановки. Предно пълнещо е с черен барут и си е напълно автентично. Разкажи ни малко и за пушките, които ще видим във възстановката. Ами, да започнем от там, че България е една от малкото страни в света, където все още се ползва автентично оръжие за възстановки. Тук оръжието, което го виждате, са си автентични пушки, по-голямата си част, разбира се, от периода на руско-турската война. Докато в останалите части на света хората са доста по-напред, могат да си позволят реплики, които са съвременно изработени и не са музейна ценност, така да го кажем. Тези оръжия не са предмет на културно-историческото наследство, но са, как да го кажа, част от историята ни. Значи, тук има основно три модела, които се ползват. Това са Бердан 2, на въоръжение в руската армия и в българското опълчение, Крънка, която е също на въоръжение, основно българското опълчение в руската армия, и Мартин и Хенри, която е на въоръжение в османската армия. Ми се да видя тези, разбира се, има и други модели и пушки, които се ползват, но те са по-редки, като примерно Снайдер, Хенри Уинчестър. Въпросът е, че това са основните, които ползват нашите хора за възстановки. А ти с какво си се въоръжил в момента? Виждам, имаш пистолети и пушки в себе си. Разкажи ни за тях. Ами, пистолетите са съвременна реплика на оръжие от епохата, капсулно оръжие. Като те са предназначени точно за такъв тип дейности, като нашите възстановки. Едното е испанска реплика, другото е изработено от нашия майстор. Не са предназначени за стрелба с реални муниции, просто с черен барут за възстановки. Също така е един кинжал, който също е съвременна реплика.
използван в, и в България. Можем ли да го извадим? Може, разбира се. Ето го. Да. Използва се основно от кавказските народи, но навлиза на наша територия заедно с преселените през 30-те години и след Кримската война черкези, така наречени черкези, т.е. абхазски народи, които са заселени именно тук в нашия регион. И този кинжал навлиза и в употреба в местното българско население. Също така модата е била, така да се каже, казачеството въвежда една мода, руското казачество, която се приема и в Османската империя, оттам сред българския народ на този тип оръжия. Да. Също така, ето, е свободна интерпретация, така да кажем, на един капсулен пистолет, който е употребяван в, да кажем, по нашите земи тук, общо взето Балканите. Има различни типове, но всеки майстор е въвеждал нещо свое в изработката им, така че това е един от вариантите. Да. Юрий, разказа за пушките, но тази, която ти държиш, каква е? Това е, може би, най-употребяваната пушка в руско-турската война и една от най-модерните за времето си. Това е Бердан 2 на въоръжение в руската армия по модел, разработен от американски офицер и въведена в края на 60-те години, началото на 70-те години в руската армия. Сравнително малокалибрено оръжие, което е било много модерно за времето си. Тази е, така да го кажа, събрана от части, които са излезли от скраб, така да се каже. Имаше преди доста години, дори сега има в София, примерно на военната академия, Георги Сава Раковски, оградата е, мисля, че все още от себе на такива и други пушки от руско-турската война. Ренка, след малко ще се върнем към вас. Много интересно разказва Юрий, за което му благодаря. Има много, много интересни неща. Наистина, униформи за знамената не чух, но трябва да видим реклама. Продължаваме след това. Ще продължим гала, дори ще стреляме веднага след реклами. Чакам! На една изключителна възстановка ще станем свидетели днес в Велики Преслав на 3 март, националния ни празник. Честит празник! Рени, отново към вас! Какво се случва? Здравей, Гала, още веднъж честит празник на всички наши зрители. Предстои доброени минути да започне откриването на възстановката с тържествено вдигане на знамена. Аз обаче искам преди това, както ти обещах, да видим една пушка, с която ще гръмнем. Ирю, разкажи ни за тази пушка. Каква е тя? Това е пушка Крънка, образец 1868 година, на въоръжение в руската армия, основно оръжие в руската пехота. Това е какво? Ами освен да дадеш една команда. Добре, огън. Гала, тук зад нас има и едно много интересно знаме, което също така искам да видим, както и много-много униформи, за които ще чуем много неща. Тук при нас е и доктор Добрин Добрев, който е председател на регионален клуб Традиция към град Добрич. Разкажете ни за това прекрасно знаме, което виждаме до вас. Знамето, което е пред вас, е пълноразмерно вязано копие на 4-та лейб-гвардейска кубанска казашка сотня, отличния конвой на Негово Величество император Александър II. Благодарение на нашето отлично сътрудничество с клубовете, които се занимават с военна история в Русия, успяхме да го пресъздадем във вида, в който е било по времето, когато сотнята е на Балканския полуостров и участва в военните действия. Красиво знаме. Юрий, какви униформи ще видим по време на възстановката? Постарали сме се да представим голяма част от униформите, които са били използвани през войната. Тук виждате униформи казачески, които са били в руската армия. Мисля, че доктор Добре ги представи като униформите на лейб-гвардейския полк, на Негово Величество императора. След това следват два типа руски униформи от периода. Виждате, те са зелено, които са и сиви шинели също. Виждаме едни прекрасни момичета с носии. Това са представителите на така нареченото местно население, които ще участват във възстановката. Носиите също са характерни за североизточния регион на България. Мъжките носии също са характерни за района. Постарали сме се да бъдат автентични сравнително. След това следва турската армия, която е два типа униформи, виждате.
един със светло-сини, модел 76-та година. Всъщност тъмно-сини са модел 76-та година, а пък светло-сините са по-ранен модел, но и двете са се употребявали по това време в Османската армия. И последната част, която ще видим на десния фланг, това са, така да кажем, свободната войска в турската армия, башибузуци, татари, черкези. Всеки българин е чувал тези названия, сега ще може и да ги види в действителен вид. Да виждам отстрани и всички постройки, които са направени, за да пресъздадат, може би, Велики Преслав преди много-много време, преди 138 години всъщност. Така че, не знам, всичко ми е интересно, наистина. Гала, те първа ни предстои и най-интересната част. Второто включване, което ще имам, ще бъде в разгара на възстановката, когато ще видим истински взривове и един невероятен бой. Тогава ще чакам да дадете знак Рени. Сега ви оставям. Вие вижте с кого ще изпием кафето си днес. Здравей, Гала! На националния празник ще гостуваме. Очаквай ни! Очаквам ги наистина с нетърпение. Диана и Тервел, заедно с малкия им син Калуян, ще бъдат при нас. Едни спортисти, които са ни карали да се гордеем неведнъж, които се състезават под нашия флаг и които днес е много подходящо им, че да дойдат при нас на кафе. Абсолютно, да. Аз съм много пристрастна към това семейство, защото те наистина са възхитителни. Да, наистина, да. Много се радвам, че точно на днешния празник те са олицетворението на българското семейство и спортните им успехи толкова много са ни карали да се гордеят. Честит празник и от мен на всички сънародници. Какво си ми приготвила днес за празника, Инче? За празника съм ти подготвила интересни места, които могат да бъдат посетени. Само в нашия екип празника започна от вчера, тъй като нашата колежка репортерата Лили стана майка. Ма не, каква да е майка? Тя е супер майка, нашата Лили. Супер майка, абсолютно. Лили си заслужи мястото в клуба на майките героини, тъй като роди две прекрасни бебчета, Филип и Александър, да са им живи и здрави. На нея и нейната половинка Мартин, който също е наш колега от Нова телевизия. Лили, целуваме те! Честит празник, двоен! Вчера бебчетата, днес националния ни празник. Много е хубаво това, което и се случи. И бебчетата са си големи, здрави, хубави българчета. Да, абсолютно. Те са близо 3 кг. Лили имаше прекрасна бременност, лека, успешно раждане. Ще чакаме с бебетата скоро. Да. Така. Да, специални поздрави на екипа, където Лили роди в майчин дом, в ръцете на доктор Дуковски. Целият му екип се погрижиха, Лили, да всичко да мине успешно и тя да се възстановява добре. Да, днеска Гала, традиционно из цялата страна се чества националният празник на местата, свързани с българската история и освобождението. В столицата, освен традиционното място на българския опълченец, където веднага след нашето предаване ще започне тържественото честване. Интересно е да бъде посетен Националния военно-исторически музей, тъй като там само днес, специално за празника, ще бъде изложена една от най-големите светини на българското освобождение, а именно Самарското знаме. Изобщо за празника вратите на Националния военно-исторически музей са отворени и могат да бъдат видени всички експозиции, които са постоянни, хронологични, както и времените. Вход свободен ще има и в Музеят за история на София, където празникът ще бъде отбелязан с специална витрина с дарителски експонати и със старт на кампанията «Силата на българите». Българите, това е началото на серия от експонати, които ще бъдат показвани, които са дарени на музея от родолюбиви българи. Ходът е свободен, така че едно прекрасно място да бъде посетено. Класика, джаз и народна музика ще изпълнят концертната зала България. От 11 до 22 часа от вечера ще се проведе събитие под наслов «Обичам българската музика», в което участие ще вземат някои от най-представителните
фолклорни, хорови, духови формации, оркестри, да, като Софийската филхармония, Софийския духов оркестър и хор Света София, разбира се, много други именити ансамбли, солисти. Изобщо целият ден насякъде ще бъде подобаващо. Да, чествам празника, но задължително препоръчвам на зрителите точно в 21 часа до вечера да бъдат пред телевизорите на Нова телевизия, тъй като започва четвъртия сезон на хитовото шоу Като две капки вода. До вечера ще бъде стартът с специален епизод, в който освен че ще видим кои ще бъдат 8-те звездни участника. Ще видим какво ще им се падне на бутона на късмета за първите им изпълнения. Също така ще видим най-добрите моменти от старите жюрито ще видим. Да, жюрито ще има ново попълнение. Нямам търпение вече да разберем кой ще бъде той. Слава Богу, водещите са старите. Водещите са старите, участниците нови, да, Преслава и Калин Врачански сред звездните участници. Ще видим как ще се справят с предизвикателствата. Добре, Инче, до вечера сме пред телевизорите, задължително всички. Сега обаче вие останете също пред телевизорите с нас, защото предстои много специална среща на кафе. Вижте с кого е.